Имало едно време, в древни времена, имало една овца, която живеела с 7 малки агънца. Един ден тя им казала: „Мои скъпи деца, ще отида в гората да донеса храна, внимавайте с лошия вълк и не отваряйте вратата на никого, освен ако не познаете моя глас.“ Когато овцата напуснала, вълкът дошъл и почукал на вратата, като казал с мек глас: „Отворете вратата, мои скъпи деца, аз съм вашата майка.“ Но малките агънца разпознали, че гласът не е на тяхната майка, и казали: „Ти не си нашата майка има мек и сладък глас, а твоят глас е груб и дрезгав.“ Вълкът отишъл при пекаря и го помолил да сложи мед на гласа му, за да го направи мек. След това се върнал при къщата на агънцата и пак почукал на вратата, като казал с мек глас: „Отворете вратата, мои скъпи деца, аз съм вашата майка.“ Но агънцата погледнали под вратата и видели черните му крака и казали: „Ти не си нашата майка има бели крака, а твоите крака са черни.“ Вълкът отишъл при мелничаря и го помолил да поръси брашно на краката му, за да станат бели. След това се върнал трети път и почукал на вратата, като казал с мек глас: „Отворете вратата, мои скъпи деца, аз съм вашата майка.“ Този път агънцата погледнали и видели, че гласът и краката му приличат на тези на тяхната майка, и отворили вратата. Тогава вълкът влязал и нападнал малките агънца едно по едно и ги изял всичките, освен едно, което се скрило в стенния часовник. Когато майката овца се върнала, намерила вратата отворена и къщата празна. Започнала да търси децата си и да вика: „Мои деца, къде сте?“ Тогава малкото агънце излязло от скривалището си и разказало на майка си какво се е случило. Майката овца много се натъжила и започнала да търси вълка. Накрая го намерила да спи под едно дърво с пълен корем. Донесла ножици, игла и конец, разрязала корема на вълка и извадила 6 агънца невредими. След това напълнила корема на вълка с камъни и го зашила отново. Вълкът се събудил и почувствал силна жажда, отишъл до реката да пие вода. Когато се навел да пие, паднал във водата и се удавил заради камъните в корема му. Майката овца се върнала с всичките си 7 агънца у дома, щастливи и в безопасност. От тогава те се научили да бъдат внимателни и да не отварят вратата на никого, без да се уверят кой е.